Хайде, че ги слоиме, бе, сами. Че ви стръпо. Деле. Военко, пай се. Много съм топчен. Чакай, не да минеш малко из мене. Лена, вирвоно. Че отсидиш. На, сука! Военко, ти съм малко отели мене. Гледам, че. Деле, като си. Деле. Не, само се няма, не? Ма мене оцели! Жика, само ти го кажеш, вече я пуш. Дай бе, Джими! Ако кажеш, тогава ще... Дева сак! Файно! Чекайте, че падна гащите! Наталия, че отцова апарат, че виж пи! Бе, ти си баси простия човек, ке може... Я тебе оцелих, я оцелих апарат! Гледай, бързо да го откоме.